Живеем във времена, в които сме заляти от информация. Дори и хората, които професионално се занимаваме с нея, понякога трудно отсяваме вярно от невярно. Затова с колегите от FactCheck периодично ви информираме дали новини, които звучат шокиращо, отговарят на истината или не. С Георги Марчев ще обсъдим една много актуална тема, особено предвид зачестилите случаи с пияни шофьори. Здравей! Здравей! Темата е за това дали някои лекарства всъщност показват фалшиви тестове. При тестване се оказват, че дават фалшива информация, че е употребен алкохол или наркотици. Вярно ли? С други думи, ако изпиеш дадено лекарство, дали ако полицаите като те спрат на пътя и ти направят тест за наркотици, ще ти отчете, че си другиран. Оказва се вярно, че част от лекарствата, които са популярни, масови, общо заето при капки за нос с отбъбващ ефект, сироп за кашлица, съдържащ кодеин. Които са с ксилометазолин, тези капки за нос. Прахчета срещу грип и настинка, блокрели и медикаменти, предписвани за антибиотично лечение, диабет, епилепсия, хив, безсъние, депресия. Тоест, широка палитра от лекарства. Аз съм сигурен, че огромна част от хората днес са взели нещо от тези неща и са качили на автомобилите си. И това може да доведе при спиране на от полицаи, при тестване с слюнка на тестовете, които използва полицията, до положителен резултат. В света има определена някаква средна норма, около 5-10%, но в България тя е много по-голяма. След малко ще ти я покажа. Но това, което е важно хората да знаят, че при лекарствата за алергии или симптоми за настинка и грип може да отчете метадон, опиати и фенциклидин. При веществото ибупрофен може да отчете марихуана и бензодиазепини. Извинявам се. Сложно е. Сложно е. Антибиотиците и лекарства за туберкулоза, опиати, лекарства за диабет. Много ужас. Хора имат лекарства, които ползват за диабет. Антидепресанти, които могат да се отчитат като амфетамини и метамфетамини. Тук е важно да се уточни, че зависи теглото на човека, кога е употребявано, колко време е минало, но не става дума при повечето от тези лекарства за половин или един час, Някога става дума за дни. Тоест, ако съм пил нещо, някакво успокоително преди възможно, да. В петък, е възможно днес да ми отчете. Възможно е при тези лекарства, защото има определени. Ти, когато си болен от грип, много често не ти се яде, т.е. забавен ти е метаболизма, употребяваш няколко прахчета на ден. Т.е. има определени ситуации, при които може да се натрупа така повече от даденото. А вие това защо решихте да го проверите, дали е вярно или не? Миналата седмица получихме сигнал от читател, а и отново, включително и в новините на Нова, Нюз, също беше повдигната темата с КАД, проверките на пътя, изобщо темата с тестовете за наркотици. Ако си спомняш, преди няколко месеца дори самите полицаи протестираха, защото искаха да тестват тях преди работа. Те ги тестваха, всъщност и се оказа, че голяма част от полицаите дадоха положителни тестове. Имаше такава ситуация преди няколко месеца. Също имаше случай с лекарства. Да. Ето тук сме направили графики. Това са двата вида тест. Единия вече не се употребява, този с по-голямото отклонение, но до миналата година се употребява от дръг чек 3000 и дръг тест 5000. По-модерния. В България са това тези данни. При единия е давал неверни резултати 58,6%. Ужас. Това е ужасно количество, а при другия 37%. Това също не е окей. Никак, защото, за съжаление, ако ти направят такъв тест на пътя, после и ти вземат книжката, наложат ти там всичките наказания, които са по закон, лабораторното тестване понякога може да отнеме месеци, че даже май има и случаи с една година, тъй като в България лабораториите не са достатъчно и отнема време за да. Имаше такава история, разказа Румен Бахов в сутрешния блок на Нова телевизия. Един човек, който е наистина минал през страхотни проблеми заради това, че грешен тест му отчел, че е наркоман.
А всъщност човека да не говорим, е, да, за... да не говорим после какво би могло да, да донесе на човека в работата му, да, в социалните му контакти. Нали, това е така доста опасно, може да се, да, да, към психиката му да се, uh-huh, да се стигне. Имаш ли още неща да покажеш? Отколко минутка имам още? Имам един текст, който хората могат да погледнат на нашия сайт. Разпространява се твърдение, че номер върху пластмасовите продукти показва дали те са опасни за здравето. Всъщност той не показва това, а показва типа на пластмасата, както и дали се рециклира. На нашия сайт имаме обилна информация, хората да се запознаят с темата. Обаче е много важно хората да знаят, че дори и да не показва този номер, че пластмасата е вредна или пък не е вредна, е хубаво да хвърлят пластмасата, където е място. Разбира се, това отговаря на истината. Рециклирането е важна част. Така. Добре, благодаря ти. И аз също. Останете с нас и след прекъсването, защото предстои разговор с климатолога Симеон Матев.